се помня и това си мечтая. Аз като бях малък и съм ходил в такъв музей, ама имаше само в чужбина. Знам, че това ми е повлияло и ми е било супер интересно и още мога да си спомня какво съм правил там. Ще има един амфитеатър, където ще има представления. Ще има една страхотна градина, където децата ще могат да отглеждат най-различни растения. Не е музей, а това е център, място за образование и игра. Тя ще бъде уникална, няма такава. А ще бъде ли някакси по-хубав от представа? Да, аз съм била в много мисля, че този ще бъде най-хубави от всичките, в които съм била. Да, ние да импровизираме, просто импровизираме как и жизнь всъщност многото на музика. Той е същество. Същество, което може да си променя формите и това му е и целта да си да става на различни образи и да те изненадва. Ти си накарал музейко да дойде. Как го убеди да дойде той тук? Не беше никак трудно. Музейко се шляеше по цял свят, обикаля навсякъде по света. И когато дойде в нашия офис, видя макета на детския музей долу. После случайно влязал в моята стая и видял всичките тези картинки, които са по стените. Си каза, това е мястото, където искам да живея. Аз му обмислих се едно част от кинетичния код в една лаборатория с много други хора. Всеки допринесе с по едно генче, докато се получи музейко. Моята роля е позеленяване. Аз работя с музейко, за да направим сградата по-природно съобразна. Да, музейко ще бъде много природно съобразна сграда и също така ще учи децата как да правят нещата така, че да не допринасят негативно към природата, а обратно. Дали ще бъде прият добре от всички деца? Силно се надяваме. Що да не бъде? Мисля, че ще помогне на децата да имат техни мечти. Покрай него научих много забавни неща, които до тогава не знаех. Например, не знаех за космическата оранжерия, нито не знаех, че има тук праисторически рисунки. Този музей ще бъде не музей молени пипайте, а ще бъде музей деца пипнете. Музейко на практика аз си го представям като помощник на детето, което като си помощник на някоя дете, ставаш някакси като самото дете, а ако си дете, няма как да не си любопитен. То това е да си дете, това означава да си любопитен. So cheers! Cheers! To the mosaic!